Здравейте отново от Баня Стил, светът на банята. Аз съм Денис, а днес ще ви запозная с особеностите на ламинираният паркет, още по-известен като ламинат. Да, и това може да намерим тук. Дървото присъства в нашето ежедневие под една или друга форма, още от праисторически времена, а приложенията са му сякаш безкрайни. Използваме го за огън, за инструменти, оръжие, строежите, интериор и екстериор, във вид на тоалетна хартия, като превозно средство или просто като сечиво за вразумяване на неразумните. А от 1977 година го ползваме и като практичната подова настилка, наречена ламинат. Ламинатът е изработен като по-евтина алтернатива на естествения паркет. Изработва се основно от отпадъчната дървесина в производството и от смоли, обикновено в съотношение 80:20. Любопитен факт е, че и до днес две компании, шведска и белгийска, водят съдебни спорове за това, коя първа е изобретила безлепилното съединяване на дъските. Всяка друга компания, която желае да произвежда ламинат, трябва да избира чий лиценз да плати, като често плащат и двата, за да си застраховат бъдещи главоболия. И така, погледнато под микроскоп, ламинатът представлява многослойна синтетична настилка, създадена чрез съвместното действие на процесите разтопяване и ламиниране. Той представлява комбинация от дървесни влакна, меламин, смоли и хартия с високо качество на печат, разпределени в няколко слоя. Предпазен, това е най-горен слой, върху който стъпваме. Декоративен, това е декорът, който придава изгледа на ламината и който наподобява различната дървесина – дъб, орех, бор, череша и много други. Основен, носещ слой. Той определя дебелината, издръжливостта и шумоизолационните качества на ламинирания паркет. Най-отдолу е разположен балансиращия слой, който придава стабилност на ламела и го защитава от проникване на влага към горните слоеве. След като дървесните частици се наситят с смоли, се подлагат на силен натиск и висока температура, в резултат на което слоевете се сливат в един лист и така получаваме една от най-съвременните настилки за под, която не изисква циклене и лакиране. Здраве, съхранява топлина и има голямо разнообразие от цветове. Като изключим банята и терасата, ламинираният паркет може да се полага във всяко помещение от жилището. Може също да се реди върху болатом или мокет, ако са здраво залепени. Той от своя страна пък се полага без капчица лепило. Отделните дъски се свързват посредством клик система, което неимоверно много улеснява монтажа, а същевременно с това и щади джоба на потребителя. С спестените пари от лепило пък може да си купите за банята най-новите плочки на Роберто Кавали, за които обаче ще ви трябва лепило. Но тъй като те са калибровани, ще спестите пък от фугата. Всеки ламинат притежава една много важна характеристика, с която трябва да сте запознати, за да направите възможно най-информиран избор за AC рейтингът или абразивния клас. Той показва степента на износостойчивост на ламината и обикновено е обозначен навсякъде на кашона, етикета или в описанието на продукта. След буфите AC стои цифрата от 1 до 5. Колкото по-голяма е цифрата, толкова по-устойчив е ламината на удари, надрасквания и общото износване. AC1, например, е ламинат подходящ за жилищни зони с слаба натовареност на подовата настилка, докато AC5 е подходящ дори за търговски площи с висок трафик. С други думи, ако имате куче, котка или 4-седмични ногти на краката, целете се в по-високия абразивен рейтинг. Обикновено след AC значението на ламината стоят още две цифри, които показват общия клас на настилката. Първата цифра ви насочва за средата – домашна, търговска или индустриална, а втората за интензивността на употреба – ниска, умерена или интензивна. Отново, колкото по-голяма е цифрата, толкова по-устойчив е ламината. Например, ако видите число 21, то е добре да стъпвате по пода само с 2 чифта памучни зимни чорапи. Но ако числото е 44, тогава спокойно може да си карате багера по ламинирания паркет. Нота бене, ако намокрите ламинирания паркет, постарайте се да попиете течността възможно най-бързо. Ламинатите са много по-устойчиви на вода в сравнение с естествения паркет, но прекалената влага все пак не е добре за тях. Също така при монтажа оставете 1-2 см отстояние от стената, защото ламината търпи известно разширяване. Не забравяйте също така, че с ламината вървят и още няколко неща като подложка, первази, външни и вътрешни ъгли, преходници и тапи. Това са завършващите елементи, които обаче са важни за качеството на крайния резултат. Така или иначе, ако ги забравите, майсторът любезно ще ви напомни да се върнете в магазина, но пък ако си сетите на време, ще спестите и от нафта. Както са казали хората обаче, от прекаленото зиране в дървото не може да видите гората. Иначе казано, ламинираният паркет има една много добра алтернатива. Ако сте лично склонна да експериментира и иновациите са добре дошли за вас, тогава в Баня Стил може да намерите немските винилови плоскости на Роко. Създадени от 70% мраморен прах и пластмаса, те са изключително леки, устойчиви и рентабилни. Могат да се режат с макетно ножче и са подходящи за полагане навсякъде, включително и в банята. Устойчиви на вода, деца, петна и надраскване. Също като ламината. Подовите панели се редят безлепилно
само с клик система, а усещането на допир е много приятно. Като много съществен бонус ще добавя, че имат и антислип покритие и са подходящи и при наличие на подово отопление. И не на последно място могат да се рециклират. Това е всичко за днес, приятели. Ако все пак искате да се убедите, че не съм дървен философ и да видите, що е то яко дърво, без да гризните дръвцето, защото все пак парите не растат по дърветата, заповядайте в Баня Стил.